майстори на лекото, просто сме в друга стая. И сега идваме да ви покажа. Това ли е първото видео в канала ни. Сега, тук както виждате всичко е уникално. Тук имам куфърче с неща, хора, много различни неща, животи, за кула. Палатка. Никой няма палатка. Опа. Дънери не се крият. И тук почваме с нашите легота. Взимаме по едно лего. Това с това се взимат. Ето и това го взимаме. Са майстори на легото. Чакай да го става от другата страна, за да може. Не искам да ни оцели мравката. Тази в видеото. Не искам да ни оцелва мравка. Ако не знаете, може да ти развали видеото. Сега, като това не е щупено, защото много малко ще ги подреждаме. Тук това, както виждате, е така. После, това съм го разглобила нарочно. Малко трябва да поизчакате, че това ще е трудно. Дигам това, слагам тук, бутам такъв. Ще натискам. Къде ли е човека? Не искам мравката леко откратно. Човече, ето го. Има едно оръжейно пушка. Малка пушка. Той прилича като бобиче, но не е бобиче. Слагаме го тук при яйцето. Слагаме го тук огън. С това насякате до яйцето. Както. Едно нещо да ви покажа. Нали това е златно яйце? И имаме и такова златно яйце. В Великден. Златно яйце. И сръгваме натам. Така слагаме го малкото пламъче. Така. И сега махаме му огън от тук така. Ето така кацна опашката му. Така. Така копието ето така нагоре. И вече му оставяме огъня. Иска да му подпали къщата. Дай да му оставим това. Че са паднали. Добре, не го мислиме. Направо си го оставим тук.